Здравейте хора, аз съм Никен и днес ще играм Minecraft Pocket Edition, ще създадем нов свят. Да, това е новата версия 1.1.0.9. Нека да го кръстим. Извинете за това. Нека да го кръстим New Niken. New Ники, може би. Така е хубаво. Сида ще бъде Ники. Долна N. Никен. И нека да таковаме. В някакъв бибик стакла. Радвам се, че абонатите ми още са тук. Да. Тази игра за вас е много позната, нали? Така. Олала, какъв хубав свят. Дейдей. Така, намалила съм малко звука. Стойте само да видя нещичко тук в настройките. Миличките ми настройки. Айде. Така чувствителност 44 много бързо. Така. Съжалявам, че ако се чува малко зле, но вече ще мисля да си купувам разни глупости за телефона ми. Да, ще си купувам и слушалки. Така просто. Слушалки трябва да си купувам задължително. Не, че аз сега нямам, те са малко по-старички слушалки и затова. Извинете, аз доближавам до телефона, за да говоря малко по-силно, тъй като не искам да викам. Аз мисля, че ще намеря село, но не знам защо, но го мисля. Не, намерихме блато. Три овце. Супер. Нека да направим един меч да ги избием всичките. Не само един меч, но меч и кирка. Меч е една кирка. Така. Това е новото приложение, с което снимам. Казва се ADV Screen Recorder. Така е латка. Че би трябваше за храна, между другото. И имаш още една овца да е стига да е. Трябва първата нощ да имам легло. Ето, намерих си овца аз. Бяла. Що бия бялата? Повече ми харесва. Мина. Ще събера най-спокойно камъкът. Ще увелича малко звука на играта. Ако има зомбита или нещо такова, защото аз съм го пуснала на нормално. Така. Може да предлагате игри, които не съм играла. Да ми ги предлагате, които да играя, защото ще бъде много забавно. Тъй като YouTube ми иска някаква тъпа актуализация, чакам 30 секунди да се такова и много лаги, смисъл, ужасно е. Аз не ми става да си го актуализирам, което е много зле. Толкова камък стига, чудесно направо. Така, някакси ми пречи звука, не знам защо. И аз ще го намаля до край, не ми пука дали има зомбите, скелети или нещо такова. Защото не обичам звука да ми пречи. Да. Съжалявам този клип. Нещо иска да кажа за клипа сега, ама забравих. На вас случвало ли ви се това? Да, искате да кажете нещо, което е супер важното. Изведнъж просто тръгвате да му го кажете. Изведнъж просто да забравите. Нека да оберем всичкия хол. Така. Да. Намерих си още повече айрон. Тук. И там.
Да речем, ето тук ще направим едни с дъските, ще си изкачим. Сега ще направим кирка, меч, брадва, такова и такова. Сега нека да си подредим малко инвентарито. Опа. Така да речем така. Тук дали ще пропадна? Не. Мога да си копая. Няма ход надолу. Ами по-скоро ето тук. Какво? Иха, крипър. Мен много ме е страх от тия гъдинки. Край, махам се. Тук няма, аз слизам. Аз много ги мразя тия, значи много са ми гадни. Видя го крипър да минава. Стойте. Така да го гледам. Да не ме изненада, че те са и много тихи и да бъда със звука, пак ще ме атакуват. Аз пак няма ги чуя и да бъда със звук. За мен най-опасните са скелетите и ендерманите. Те са много гадни. Не за мен. Така искам да изляза от блатото. Не знам аз откъде дойдохме. Ето тук някъде се турнах, някъде да слизам. Ето тук се турнах. Значи трябва да ходим натам. В смисъл, аз не искам да съм с тия чудовища, ама да не ме сметнете за някаква бъзла долу в коментарите. Да, иначе за друго аз по принцип като в свят на оцеляване не снимам. Ела тук бе, праскиньо. И не снимам сега без чудовища. Така ми е кеф. Така. Ами супер, аз имам айрън. И ичмине е. Искам някъде да си направя къща на някое дърво от тези. Тох се звечерява, хора, звечерява се. Трябва да съм напълно сигурен, че имам достатъчно материал, затова ще взема малко дървения материал, защото имаме само 2 минути и по-малко, вече 1 минута и 40 секунди, за да съберем много дърво за къща ни, преди да стане напълно тъмно, заради тези тъпи зомбита. Абе, аз да умра не ми е много зор. Така. Просто трябва да съберем много материали. Ще бъда... добре, да видим колко сме събрали след като съберем това дърво. Защото имаме 1 минута вече и 5 секунди. О, 23, ще стигне. Имам ли още от тези дъски? Имаме. Качвам се. Така. Това ще го щупим и ще го направим така. О, не се брадват, че ми се изхаби брадвата. Е така с перото. Хора, а между другото, искам да ви кажа една супер новина. Ябълка, yes! Искам да ви кажа една супер новина и тя е, че ще наблягам и на влогове. Много често ще правиме.
И то ще бъдат с тротинетки, защото мисля да си взимам специална камера за такива влогове. Мисля иначе за напред ще стигнем с телефонът ми. Да. Само казвам, че може да снимам докато карам тротинетка, докато ще разхождам. Всякакви такива глупости. Че се сещате. Така. Така. Мисля тук да си живея. Харесва ми. Какво става? Е там. Я стойте да пробвам нещо. Странно, защото там нещо глична. Супер! Чакайте да стане по-яко, ето така да добавим ето тук етил. Ето така. Стана като кула. Сложа крафтинг тейбъла. Не бе. Кревато да слагаме. Кревато. Не. Ей, кревата. Има вероятност. Ето това. Това да е вероятността да ми лагне. Да. Това е голяма вероятност да ми лагне така. Трябва да има още нов апдейт. Да, искам да кажа относно влоговете нещо. Я ще приключвам епизода. Добре. Искам да кажа относно влоговете, че ще показвам рисунки или как рисувам или всякакви такива. Добре хора, това ще всичко. Само да ви дали ми се запаметил. Yes! Добре, това ще всичко този клип. Надявам се епизодчето да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да дадете един лайк нагоре. Да се абонирате, да споделите видеото, ако ви е харесал следващия клип. Аз бях Никен и чао!